Тук в горите и по поляните могат да се видят цветя и билки, нямащи аналог в България. Флората и фауната са толкова близо до своята девственост, че човек веднъж докосна се до тази красота, до този див свят, ще го носи до края на живота си в сърцето. Но най-голямото богатство на този край са хората. Хората винаги тук са били свободни и непокорни. Може би за това не е любима дестинация на политиците и винаги е бил в страни от големите пътища, магистрали и преди и сега. Тук, в моя северозапад, винаги е горял огънят на недоволството от несправедливостта, пренебрежението и потисничеството. С упоритостта на балкански субекти, хората тук продължават да живеят напук на политиците, Европейския съюз, НАТО и така нататък. Ежедневната борба с настоящето ги прави по-силни, по-смели и по-дръзки. Както е казал Ницше, това, което не ни убива, ни прави по-силни. И като говорим за този див северозапад, не може да не споменем нещо характерно точно за него. Това е духовата музика. Големият Радичков не случайно казва, че тя е душата и сърцето на този край. Няма тържество за радост или за мъка, което да минава без духовата музика. Тя е всьо и вся. Някога преди 20 години имаше традиция в неделя по площадите да свири духовата музика. И тогава всеки обличаше най-новите си дрехи и излизаше на Метдана. Бабите се стичаха на гроздове, хванати под ръка, вързали на главите си шарени бариши, закичени с току-що откъснати цветя. Прииждаха и се трупаха на площадите да погледат, да се повеселят заедно с младите и да си припомнят отдавна от миналите тръпки от тяхната младост. А младите се хващаха на хоро и то се виеше като голяма шарена змия между струпания народ. Славни времена, отдавна отминали и вече забравени. За риск да му обвините в носталгия по миналото, ще кажа, че днес много неща не съществуват, отхвърлени като ненужни и безполезни. А традициите бяха нещо, което даваше сили на местните да продължават въпреки всичко. Този див край се огласяше на Трифон Зарезан от песните на веселящия се народ по къщи, по вили, по кръчми. И пак на Трифон Зарезан излизаше на площадите духовата музика и свиреше до късно вечерта. На Гергьов ден, един от най-тачните християнски празници, в Северозапада се печеха агнета във всички къщи. Въздухът се изпълваше с дъх на печено и прясна салата, и пак музиката ехтеше от всякъде, песни, веселия, майтапи. Коледите тук бяха неповторими, понякога натрупваха преспи, трудно проходими, и снегът беше един бял като захарен памук. И уютът на топлата стая с горящата камина, тавичката с свинско месо и изкрящото току-що наточено домашно произведено вино не може да се сравнява и замени с нищо друго. Празничността и веселието витаеха на целия този див свят. А съборите, Боже мой, какви събори се правеха! Такива събори можеха да се правят единствено и само тук. Това беше най-големият празник. Стичаха се хора от цяла България, роднини, приятели, познати, дошли да се видят със своите роднини и приятели тук. Понякога тези събори продължаваха по няколко дни, да дори и цяла седмица. И пак духовата музика внасяше настроение и хъс на веселящите се. Да, тия неща се случваха тук, в дивия Северозапад. Не случайно говоря за това в минало време. Просто днес всичко това го няма. Потъна в забрава. Къде от невъзможност, къде от нежелание. В градовете хората оредяха, селата се обезлюдиха. Няма ги тези празници от моето детство. Няма го този живет, тази тръпка, която подареше желанието за веселие. Няма ги тези усмивки, които грееха на лицата на хората. Топлината, откровеността, сърдечността. Всичко това вече го няма, за съжаление.